Поглед сега към водещата новина и предотвратения терористичен атентат в Пловдив. Припомням ви, че при съвместна операция на МВР, ДАНС и прокуратурата беше задържан 16-годишен младеж, вербуван от Ислямска държава. Момчето е смятало да взриви самоделна бомба в последния учебен ден. Темата ще коментираме само след минути с арабист и експерт по тероризъм, професор Владимир Чуков, който вече е в студиото. Но първо да видим докъде стигна разследването от Пловдив с подробностите Илиян Велков. Здравейте от Пловдив. Продължава разследването на случая с предотвратения терористичен акт в града. Според информация на специализираната прокуратура, младежът е сглобявал тръбна бомба, каквато е била използвана при атентатите в Белгия и в Сарафово. От прокуратурата го определят като изключително умен, защото при претърсването на помещенията са намерени много формули и схеми за синтезиране на взривни вещества от общо достъпни съставки. Преди ареста ученикът е бил изведен от училището от своя баща. До мен е господин Ангел Стоев, който е бивш директор на ДАНС в Пловдив, както и антитерористичен експерт. Господин Стоев, как ще коментирате този случай? Според мен на първо място трябва да поздравим колегите от ДАНС Пловдив и от специализираната прокуратура, които са реагирали абсолютно адекватно в този случай и му дават гласност, тъй като обществото трябва да разбере, че опасност от подобни действия има и в бъдеще и съответно хората трябва да бъдат по-внимателни, така че да не стигаме до някакви тежки мерки, свързани с антитерористичната защита, а с едно по-голямо внимание от страна на обществото и на хората да се предпазим от терористични действия. Каква според вас е била целта на ученика? Ами, от това, което показаха медиите, то е ясно, че ученика е започнал подготовка за извършване на терористичен акт. И слава Богу, службите и специализираната прокуратура са го спряли на ниво замисъл и начална подготовка. Вие сте категорични, че службите са реагирали адекватно. Имаше ли пропуски според вас от това, което видяхте, чухте и разбрахте? От това, което видях и чух, няма как да направя изводи дали службите са действали адекватно, но вътрешното ми усещане и на базата опита, който имам, смятам, че действително действията им са абсолютно адекватни в случая. Ако действията на ученика не бяха разкрити, какво можеше да се случи според вас? Може би щяхме да станем свидетели на първия терористичен акт на територията на България, извършен от ислямски фундаменталисти или от човек, който се увлека от идеологията на радикалния ислям, което изобщо нямаше да бъде добре за имиджа на България и най-вече за спокойствието на хората. Вие сте дългогодишен директор на ДАНС в Пловдив, антитерористичен експерт. Според вас има ли радикализиране и опити за радикализиране на младежи у нас? Ще започна малко по-отдалече, преди доста години, когато на практика ние имахме участие в мироопазващи и мироналагащи мисии в Близкия и Средния изток. Имахме опасения, че в България могат да бъдат извършени терористични актове, но не от местни хора. Всъщност от местни хора, които можеха да бъдат купени от, да речем, структури на Ислямска държава, които биха поискали да накажат България за нейното участие в подобни мисии. Винаги има хора и структури на организираната престъпност, които са готови срещу някой лев да направят и най-голямата глупост, тъй като тяхното умствено ниво, според мен, не е особено високо. И тогава такива бяха нашите опасения. Впоследствие нещата се промениха и стигнахме, например, до делото срещу Ахмед Муса, известен вие, делото в Пазарджишкия окръжен съд, където той беше осъден, ако не се лъжа, условно за една година, и там и другите така наречени имами също получиха някакви условни присъди. Това показва, че службите са си на мястото и ние реагираме на опити за радикализиране на някои слоеве от нашето население. А опасността тогава беше голяма, защото сред ромското малцинство в Пазарджик започнаха да се появяват признаци на атрибути, свързани с ценностите на Ислямска държава. Например, жени, които никога в живота си не са носили съответно облекло, започнаха да го носят, защото получаваха всеки месец по 300 лева за това.
Но тогава идваха и чужди емисари, които започваха да промиват мозъците на, специално на ромите в Пазарджик, и се наложи държавата да покаже, че си стои на мястото и взима мерки. Сега променила ли се схемата според вас за набиране на хора, за радикализиране на хора? Виждаме, прокуратурата обявиха, че всъщност това момче се е свързало с представители на Исламска държава чрез интернет чат. А действията му най-вероятно са издадени от негов близък, който се е свързал с ДАНС. Вече живеем в ерата на електронните комуникации на интернет, които дават нови възможности на радикализаторите от Ислямска държава и други подобни структури да въздействат върху хората. И това е голямата опасност, и според мен точно това се е случило. То е очевидно, че това се е случило, и слава Богу, близките на това още младо момче са реагирали абсолютно адекватно, като са видели особеностите в неговото поведение, които са явно били стряскани и са информирали службите, за да стигнем до сегашната ситуация. Това може да се очаква, че ще продължи и в бъдеще. В случая специално това момче, според мен, Ислямска държава повече би се похвалила, че някой, който е може би дори християнин, е бил привлечен за каузата, т.е. всички подкрепят каузата на Ислямска държава, и те биха го използвали за един самоубийствен терористичен акт, а не толкова за разпространение на тяхната идеология. Но в същото време нека не забравяме, че в България има и големи групи от хора, които са по презумпция по-податливи за атаките на радикалния ислям, именно по интернет. Това означава, че службите, те вече на практика работят по нови начини, свързани с наблюдение на сайтове, които са известни, че са проводници на идеите на Ислямска държава и други подобни, така че вече сме в нова ера. Как ще коментирате информацията, че държавата умисля да създаде един антитерористичен център по подобие на такъв в САЩ, в който представителите ще могат да реагират в реално време на евентуални създадени кризи? Аз лично съм посещавал Центъра за управление на кризисни ситуации в Съединените американски щати и видях една перфектна организация там. Това беше преди доста години и слава Богу, ние започнахме в България да изграждаме подобни структури, така че изграждането на един антитерористичен център аз би го приветствал като експерт в тази област. Благодаря ви за вашето мнение. Специализираният съд е отказал постоянен арест за младежа и от понеделник с него ще се занимават инспектори от детската педагогическа стая. Прокуратурата обаче ще протестира това решение с мотива, че задържаният ученик с него трябва да се работи в една изолирана среда. Продължаваме да следим темата. Илиян Велков за хода на разследването в Пловдив. Ние продължаваме темата и в студиото. Добро утро и здравейте, професор Чуков. Добро утро. Вчера заместник главния прокурор Иван Гешев подчерта, че става въпрос за дете жертва, а не за извършител на сериозно престъпление. Какъв е вашия коментар? Да, наистина, аз също гледах вчера пресконференцията на Иван Гешев. Стегната, много концентрирана, добре изнесени детайли, тези, които са необходими да бъдат изнесени. Наистина, случай е много неприятен, изключително неприятен случай, тъй като това е, може би, първият автентичен български случай за вербуване на етнически българин. Ето тук ще използвам една много интересна, интересен израз, преди говорише, може би християнин. Може би. Да. Там ли е разковничето? Значи аз бих поставил акцент върху следното. Този случай първо доказва, че ние не сме бяло петно на картата. До сега минаваха през нас. Периферията някак си бяхме. Не, напротив, напротив. И тази стабилна структура в момента, която имаме, да просто масово наши граждани да не влизат в редовете на Ислямска държава, някак си остана на втори план. Или какво според мен трябва много ясно да се каже. Гледайки сходни случаи в, например, Западна Европа, 17-годишният Максим Ошар, един от главорезите на Ислямска държава, 2013 година приема исляма. Католическо семейство в един град близо до Руан. Защо? Той се
възстава срещу образователната система, не иска да ходи на училище. И тогава той намира в салафизма своя отдушник. А пак ли е радикализиран в интернет? Абсолютно. По същия начин се случват нещата. Как действа този таен чат, за който всички говорят? Въпросът е друг. Защо той е податлив? Защото той просто по принцип е иредентист. Той просто отхвърля околната среда. Тук си мисля, че трябва просто много ясно да бъде направени много така конкретни изводи. Първо трябва, според мен, ние, учените, заедно според мен с държавата, да се опитаме да видим психологическите, социалните аспекти на конверсията. Конверсията. Нещо, което ние при нас тук в България някак си е тема табу. Докато, например, в една Франция много ясно всяка година казват какви са причините конверсия и реконверсия. Ето това също е много интересен. Не е ли странно как едно момче, което е изключително интелигентно, което е отличник в езикова гимназия в Пловдив, идва от добро, заможно семейство, става податливо на радикализация и на пропаганда? Според мен случая трябва да се търсят две причини. Първо това училището, което аз мисля, че не би следвало да е причината. Семейството. Това е втората причина. И аз си мисля, че тук семейството трябва много ясно да се попита защо е стигнало това дете до това подобно състояние. Тоест, очевидно има нещо, което го е тормозило, има нещо, което го дърпа назад. Нещо, което го е сложило да живее в един свят, който не е неговия. Тоест, семейството как му е влияло? Ние след малко ще чуем и адвоката на семейството, но ми се искам да се вгледаме в детайлите, защото при обиска са намерени различни компоненти на несглобяеми бомби, така наречената тръбна бомба. Това е устройство, което се използва често при атентати в Съединените щати. Това е единия вид бомба. Бостонския маратон беше окървавен от двамата чеченци точно по този начин. Другата следа, която имаме, и това са бомбите с пирони. Веществата за направата на такава бомба сме виждали при атентатите в Белгия, във Франция, в Сарафово дори. Да, какво трябва да ни говори това? Очевидно интелект. Очевидно интелект, но аз ето тук поставям един огромен въпрос. Това 16-годишно момче за 7 дни, както твърдеше заместник главния прокурор, значи поне трябват месец-два. Първо, че и повече, че и повече да се здобие първо с самите детайли. Означава ли това, че има съучастници? Защото се появи вчера такава версия. Значи, нека да погледнем. Подобен тип действие няма как да няма инструктор отвън. Няма как да няма направление отвънка, да няма съвети отвънка. Това е това, което използвам, думата, която използва Геше, вербовчика. Ето тук бащата трябва да каже следното. Защо този вербовчик е по-авторитетен вместо него. Защо? Ето, това ви казвам. Ето, тук вече е работа, може би, на учените. Във Франция го правят. Почва да се изследва абсолютно цялото родословно дърво. Вие смятате, че първоисточника се корени в семейството, но на какъв език според вас са си общували с този вербовчик? Въобще как става комуникацията, радикализацията в интернет? Направи ми впечатление, че господин Стоев каза, че все по-големи групи от хора в България, млади хора, стават податливи на такива процеси. Значи добър въпрос. Това е един детайл, който мисля, че службите трябва да отговорят, но нека да кажа. Хипотеза имате да, ли тогава? Да, 2006 година още Ал-Кайда създаде тъй наречения батальон за електронен джихад. И аз съм виждал обяви, които се търсят експерти на всички балкански страни, включително на български и на румънски. Те търсиха експерти, които да комуникират и да вършат тази мръсна работа. Разбирате ли? Тоест, давам хипотеза като практика още от преди повече от едно десетилетие. Така че това са неща, които са много-много интересни. Детайли, които директно ще ни наведат всъщност до детайли и реално да разплетем този случай. Добре, този път е момче. Ами ако си представим хипотетично, че бяха група мъже, които си общуват на език, за който ние нямаме специалисти, щяхме ли да го предотвратим този опит за атентат, който между другото се случва във втория по големина град в България, културна столица, може би избора не е случайно? Страхме, че поне на този етап нямаме такъв потенциал. Значи има партньорски служби, има
техни колеги, които наблюдават, знаете, Западна Европа, Съединените американски щати. Ако бащата не беше подал сигнал, ако не беше го издал, да, дали службите щяха да реагират? Добър въпрос. Добър въпрос е, ако семейството не беше реагирало, това показва, че всъщност те първи са усетили, че тяхното дете всъщност, да, това не е същото дете, живее в някакъв паралелен свят. Съмнявам се. Ами да видим тогава как реагира адвоката на семейството. Благодаря ви за това гостуване. С коментара в студиото беше професор Владимир Чуков. Знаете, съдът постанови детето да остане в семейството. Прокуратурата обаче протестира с настояването да бъде изолирано. Как се стигна до ден сряда, когато службите задържат ученика и кой е подал сигнала до тях, разказва адвокатът на семейството Емил Велинов. Адвокат Велинов, как се стигна до днешното изявление за предотвратен терористичен акт? Бащата и майката на момчето забелязват, че момчето се държи по-странно, отколкото преди това. Има променено поведение и притеснение от този факт започват да търсят причината. След проведен разговор между майката, бащата и момчето, установяват, че той на телефона си, чрез телефона си, чрез сайтовете кореспондира с някакви хора, които прокуратурата твърди, че са от ислямска държава, така наречената ислямска държава. Бащата и майката, притеснени от този факт, започват разговори с него, променят начина си на поведение спрямо него, взимат му телефона, остават му един телефон, който е съвсем обикновен, с който не може да влиза в различни чатове. Започват да провеждат с малкия сеанси при психолог. Бащата решава да се обърне към органите на държавата, за да му помогнат ситуацията, защото и той не е човек, който би могъл да се справи сам, търсейки и други начини да се справи с това, което се случва с детето. Сигнализирайки ДАНС, доколкото твърди бащата 20-на дена преди станалото на четвъртък, като беше сряда вечерта, сряда вечер след обява помолват го да вземе детето от училище, взима го, отиват в едно от районните, оттам отиват вкъщи, правят обиска и вземат веществата, които са намерени на таванската стая, където малко си отглежда цветя, занимава се с някакви си негови дейности. И на следващия ден му беше повдигнато обвинение. Беше заведен съда за вземане на най-тежката мярка за неотклонение. Си такова искане от прокуратурата. Съда прецени, че мярката е прекалено тежка и му определи друга. В момента той си вкъщи при родителите? В момента си вкъщи при родителите. Би следвало да работи детска педагогическа стая, защото това такава и мярката под надзор на детска педагогическа стая. Защо прокуратурата е протестирала това решение? Не знам. Смята, че той трябва да бъде изведен от родителската среда и да бъде настанен в специализирано заведение. Не знам какво е това специализирано заведение. Не знам какво представлява и какво има предвид прокуратурата. Тъй като там би могло да му бъде въздействано по по-лесен начин, с което ние, разбира се, с родителите му не сме съгласни, защото ние смятаме, че най-добрата среда, в която може да се въздейства, това е родителската среда, защото ако не са родителите, които познават децата си най-добре, не знам кой друг би могъл да им въздейства по друг начин. И аз смятам, че изолирането от училище, от деца, от родители, от братия, от сестри, от познати, би довело до негативен, а не до положителен ефект. Това, което пък твърди, че иска да постигне прокуратурата. Аз мисля, че това, което иска прокуратурата и това, което искаме, ние едно и също. Защото бащата е сигнализирал за това му поведение. И първо в него се е зародило, възникнало желанието да уведоми държавата да му помогне. Аз мисля, че изолацията си навреди и на психиката на детето, и на физиката на детето, отколкото ще му помогне. Достатъчно е човек да осъзнае онова, което е сторил, и да се стреми да го преодолее и да не се връща към него.
след този месец ще мине 2, 3, 4, 5 и нещата се дадат на място. Така мисля аз. Защото това е дете. Какво ти да кажем, е на 16 години. Тъй като до момента не е могъл да се справи, е поискал помощ от държавата. Ще успее ли от сега нататък? Напротив, справил се. От 20 и повече дни сина му има коренно различно поведение. Абсолютно според бащата правилно ходи си на училище, приключила е с сайтовете, приключила е с телефона, привижда се си вкъщи, занимава се с братята. Абсолютно коренно поведение от това, което е било преди да проведат разговор, за който стана дума преди малко. Поради което аз считам, че това е правилният път за неговото поправяне, ако щете да го наречем. Тоест, тая среда му влияе ползотворно. И ако държавните органи и техните възможности помогнат на семейството, този проблем ще бъде решен много бързо. Смятате ли, че той осъзнава поведението си и в какво е бил въвлечен? Да. Според бащата, даже и според мен от разговорите, дето съм провел с момчето, аз мисля, че неговото поведение е коренно коригирано. Детето какво казва? Как се е стигнало до неговото увлечение? Като всички деца, какво казва? Сърфирайки си из интернет, случайно попава на един сайт, започва да си кореспондира с някакъв човек. Той човек малко по малко започва да му казва колко е добър, какво е добро, какво е лошо. И в един такъв момент, който семейството има от други грижи с по-малкото си дете, просто го изпуснало за известно време от контрол. Не, че не са се грижили за него, но са имали други проблеми, много по-сериозни проблеми. Тогава те са смятали, че така, защото не са знали какво прави сина им. И в момента, в който са усетили, че поведението му започва да става различно, са се намесили моментално. И от тогава до сега това е продължение на около месец, поведението му е коренно различно. Била ли е таванската стая помещение към жилището на семейството? Таванската стая си е към апартамента, в който те обитават, и още една таванска стая, две стаи не до други, в които той си е гледал растения, чел е различни книги, занимавал се с различни неща, сърфирал си е по телефона, като всички тинейджери. Как се е снабдявал с тези вещества и устройства за бомби? Силно казано, не знам дали това са бомби, ще кажат експертите, дали това са такива взривни вещества, които могат да бъдат използвани, защото според мен, аз също съм ги видял, в този си вид те не могат да бъдат използвани без допълнителна преработка. Но това ще кажат експертите. Дали представляват взривни вещества, могат ли да бъдат използвани, как могат да бъдат използвани. Но за мен по-голямата част от тях не могат да бъдат използвани без допълнителна преработка или с допълнителни устройства, които трябва да бъдат монтирани към тях. Иначе те не представляват опасност. Те се продават всички магазини свободно. Всеки може да отиде си ги закупи. Упражнявал се по клипчета, които е гледал в интернет. Като всеко любопитно момче е започнало да се интересува сега. Бомбички, знаете, се правят и за стадионите, и за мероприятия, и за какви ли не неща. Детска работа. За мен това е детска работа. За мен това всичко е едно лекомислие, увлечение, което е довело до една промяна в нагласата му за определен период от време, който не е контролиран изцяло от родителите си, макар че би могъл да се и при такъв контрол това да стане, но след това нещата са си дошли на мястото. Родителите виждали ли са какво има в тази таванска стая преди да я видят службите? Да, той бащата за това ги е извикал. Когато е видял, че стават няколко, когато е видял вече кореспонденцията в телефона, не знам точно как се нарича, когато е видял тия разговори, които са се провеждали, мисля, че са на английски. Да, това е чат. Няма физически контакт между двамата. Този човек може да бъде всякакъв. Не го знаем. Аз не мога да кажа кой е. Малкият чувства ли се вербуван? Радикализиран? До един момент се е чувствал повлиян от някакви си идеи. Сега, едно такова, според мен, е доста детско поведение. Днеска съм ислямист, утре съм християнин. От други ден съм будист, йогист и каквото искат още. Това за мен е едно временно увлечение, детско увлечение, любопитство,
да провериш. Той на мен лично каза, исках да видя какво ще стане, докъде ще продължат тия разговори с този човек. И когато баща ми и аз осъзнах какво става, го прекратихме. А знамето на Ислямска държава откъде е? Не знам, имаше една книга, която гледам, че е публикувана днеска. А книгата може да си я купиш във всеки магазин, всеки книжарница, всеки мол в книжарницата. Да, прокуратурата каза, че не е намерена забранена литература. Да, и просто доколкото аз знам, баща му е взел тази книга, за да му покаже, че това, което смята за добро, не е добро. Той на мен ми каза, аз прочетох 10 на 15 страници и я метнах там и там си остана. Тия неща сте стояли там месеци, месеци. Много неща той каза, че ги е направил преди това, още преди да говори с този човек и така нататък. Имал ли е намерение с тези бомби да взривява някого или себе си? Или конкретно място, събитие? Никакво намерение. Той ако имал нещо, те месеци ли ще стоят там? Няма такива данни въобще по делото, че той имал намерение да прави нещо с тях. Неговото логично обяснение е като на тинейджерите. Ще га такова на село при баба да метна да видя как ще гръмне. 14 кг вещество, опасно за терористичен акт, казва прокуратурата. Това не е забранено вещество. Това е вещество, което може да се купи всеки магазин. За да се превърне това вещество в нещо друго, има още много неща да се свършат. Те не са свършени. На практика е останало в един етап, в който той е отказал да се занимава повече с това. Тоест няма реални данни за подготвен терористичен акт. За мене няма. Той така каза и доколкото разбрах и прокурора. Заместник главния прокурор. По-скоро детето е жертва на интернет? Абсолютна жертва на интернет. Довело до изменение на поведението му във връзка с това, което му е набивано в главата. Той каза, в един момент почувствах, че ми промиват мозък и усетих, че трябва да правя нещо, да спира. Кой точно е моментът, в който родителите са се намесили? Какво точно като промяна в неговото поведение ги е провокирало? Те самите не могат да ми го обяснат. Тя имаше промяна в поведението му. Значи, те са родители, те усещат, че детето има нещо. Да кажем, гледа нещо, сърфира непрекъснато, бави се. Е, такива неща. Има ли промяна на успех в училище, на поведението с приятелите? Не. Това не са ми казали. Сега приятелите му не знам. Не сме говорили чак толкова пространно, защото не сме имали и време с родителите. Споделял ли е за тези си увлечения с някого? Не, с никого. С никого, само с баща му и майка му, когато са поставили въпроса какво става с теб. С приятели в училище, братия, роднини? Никой не е знал. Включително и майка му, баща му, толкова е било тайно всичко. Докато са се намесили, докато са разбрали и докато бащата е решил да потърси помощта на държавата, да помогне на детето си и да преодолее ситуацията, в която е изпаднало детето. Защото то наистина е жертва. Да. Така с тия интернет престъпления, кибер престъпления, не знам какви си, не знам как може да чуя. Аз съм родител, аз имам три деца и съм се стремил винаги да по някакъв начин да ги контролираш, но не винаги успяваш и когато съвпадне поведението с твоето желание да помогнеш, ето резултат е на лице. Един месец това дете си живее съвсем като обикновен тинейджър. Кой си училище, пише си класно, на другия ден, който са го задържали, трябва да бъде на класно. Няма... Всичко си е... Родителите казаха, той ще се върна при нас, вече не е ония другия, който го нямаше преди това. Е така някак си го обясняват родители. Както баща му казва, той се върна при нас, върна си се при семейството, защото при това не беше там.